Ево на Hyundai, като Mercedes са го направили. Сега го притеснявам, сега се чуди да ме пуска ли, да кара ли. Спокойно, пиче, аз се возя като теб. Да, само не дей да ми спираш. Банга си. Май ще трябва да те изпреварвам. Поне тази лампичка ми свети в очите, ще разбера кога свършва батерията. Да не си хабя тук речника, па камерата да не записва. Много дразни, малко ми тук предноси очите. Тъйше. Долу има едно езеро пак. Това супер яко е. Горе е пропаст, и аз сме пропаст Балкан. Долу езеро. Чапа да спираш. То верно, че усъкан той е завоева. Все пак си с кола да е, бе, майко. Карам се на ръка и баси майстора. И баси големите ръки. И баси животното. Нали имаш един тъпан в YouTube? Тук викам да те изпреваря. Не дей, че вземе се оплачи, после ще кажа някакъв бастун ме изпреварва тук на полицаите. Не отваряш работа, се обяснявам. Ке се возим за тебе. Без това за никъде не бързам. Времето е идеално. Днеска не сложих якито по къс ръкав. Само ни ръкавички. Ако се сурнем да не си обелим колко чета много. Долу езерцето. Красота. Малко зигзаг. Как ли му псува коли, като ден ми се лепна отзад, не мога тук да си гледам гледката бавничко с бабата с колата. Много яко езеро. Чай, че гледай какъв чакъл има тук на пътя, тъмън да се прибиеш като куче. Идея си нямам камерата как е насочена, да се надявам, че не е много забита към пътя. Защото има леко наклон от каската. Ама то ще си покажа, това е експериментално видео. Откакто съм ме взел 7 месеца стана за първи път се наканих да включа тази камера. Който не знае къде съм като карам мотора, сега вече знае. Тук по баирите. Като съм с другия по-спортния мотор, съм по-бърз.
Чува се само стържени на колена в завоите и искри хвърчат от степенките. Ха-ха-ха. Упс. Пич, де така би спирачки? Ама с този мотор лежерно го давам, лежерно. Краката виж къде са, оп, е там. Опъваш ги, като стар дял да не те болят коленете. И се наслаждаваш на гледката. Колегата с Дукатито, то с гад съм тук и той тук. Сигурно ме преследва нещо. Лентяй като мен. Хората работят, пък ние тук какво правим? Разхождаме моторите. Те наближаваме тази зона, от където почнах ходя. Тук отдясно има скари, пейки, който иска идва събота неделя. Ето тук долу паркираш колата, църпър, на езерото се подсикаш, чист въздух. Даже има там хора с дечица, това правят. Сега ще се прехвърлим на една друга пътечка. То за и той да не ходи там. Това е някакъв друг бастун отвитне. Ето го плажа. Айде ще отивам. Направили се хората в гората. Миналата година са подменили асфалта, иначе е било дроб сърма. Не навсякъде, но на повечето места. Аре, още една баба тук пред мен. Ево на пича, пусна ме. Не, че ще карам с 100, ма няма карам с 5 км като него. Това е другата пътечка. Езерчето е долу. Баняк, де отваря толкова завоя. Природа. Значи тук паркираш колата, вземаш си лодката, кануто ли? То лодката е силно казано и дошъл е тук. А те направо тук са паркирали. Разтоварват канутата и плясва. Там виж има надуваеми дворци, децата да скачат и направо водата. Ево, това за лято ще е яко. Моите циганчета са в България, ама другото лято. Този знак най-го обичам. Най-го обичам този знак. Следващите 2 мили зигзаг. Кое това е? Малко катеричах, как се е изправил като мишле. Ще ме е грях на душата. Го сгазим.
си кефа. Тук чак бейсболни игри са направили тия в нищо. Явно лагерните си като идват да има къде да играят бейсбол. Тук асфалта вече малко е понапукан, но в сравнение с магистралата Бургас-София направо е 6 точки. От това, което гледам по новините, не че скоро съм минал от там. Найс, найс. Тук е голям каманак. Завой и завой. Това си кеф. Какво повече можеш да искаш? Аз знам какво. Ако има една бира с кара някъде, картофки, цаца, студена биричка, ама няма. Тези бастуни тук само паркови и вода. Не се научиха. Картофки, сиренци, биричка и кебабчета да ядат. Густо, майна, густо.